Тази среща на практика има преди всичко познавателен характер и представител на компанията да разбере каква е готовността на община Стара Загора да съдейства. Във всяко отношение. Вие знаете, че всичко това ще бъде свързано с строителство, реконструкции и други неща, издаване на документи от страна на общината. Това са нашите ангажименти, с каквото бихме могли да окажем съдействие, ще го направим, защото все пак, ако всичко това бъде реализирано, вие разбирате, това е една наистина голяма инвестиция. Те са в доста начална фаза на всичко онова, което в момента се реализира като проучване. И затова не биха могли и не се ангажират да кажат нещо повече.